Според една по-рядка легенда, когато Римската империя завладяла Тракия, последните жрици на Котито се скрили дълбоко в планините. Там те продължили да извършват своите ритуали в тайна, предавани от майка на дъщеря. Казват, че една от тези линии достигнала чак до средновековието и че в някои манастири жените все още пазели нощни молитви, в които се споменава нейното име. В по-късни времена църквата се опитала да изтрие паметта за нея. Котито била обявена за демон, а нейните последователки за вещици. Но мистерията оцеляла. В народните вярвания, във фолклора и песните тя продължила да живее под различни имена. И днес, когато гледаме пълната луна над Родопите, може би усещаме същото нещо, което древните наричали дъхът на Котито. Нещо, което не може да се види, но може да се почувства. Нещо, което напомня, че женската сила не е просто нежност, а и буря, и тишина, и съзидание, и разрушение.